Профайт представя среща номер 8, която е в най-атрактивната категория – супер тежка. Нека да посрещнем с бурни аплодисменти двамата гладиатори на ринга. В червеният ъгъл – Ангел Цонков! И в синият ъгъл Христо Йорданов. Соня, Сайер, Продакшн. Отиваме на купон. На купон, ако тя. Отиваме на купон. На купон. Отиваме на купон. Ще се чим до сутринта. Отиваме на купон. На купон до сутринта. Ти ме хващаш за ръката и ме стискаш силно. Допираш се до мен и ми казваш нещо тихо. Аз се усмихвам и ти разбираш, че... В червеният ъгъл на ринга е състезателят от Пловдив, тежащ 97 кг. С личен треньор Венцислав Семерджиев, моля вашите аплодисменти за Ангел Цонков! В синята ъгъл на ринга е боец, доказал себе си в ММА и с успешен дебют и в кикбокса. След последната си атрактивна изява в Ultimate Pro Fight, той спечели множество фенове. Моля вашите аплодисменти за Христо Йорданов! Рефер на двубоя Георги Георгиев. Един от най-атрактивните бойци в България, Христо Йорданов срещу Ангел Цонков в матч в категория плюс 91 кг по регламента на K1. Йорданов с една победа в кикбокса, тя е с нокаут. Миналата година направи той своя дебют. Иначе по регламента на ММА 2 успеха срещу 8 поражения. На 36 години е боец от Пазарджик, наричан Пето Боеца. Познавам добре моят съперник, добро момче, но май е прекалил за сезона, защото се е навил да се бие с мен. Чак го много бой и нокаут, закани се Христо Йорданов. Цонков също дебютира. И той е роден в Пазарджик, но живее в Пловдив, готви се в местния боксов клуб Ботев при Венци Семерджиев. Опасно ляво круше на Христо Йорданов, който преди броени дни подари два гълъба на Майк Тайсън, легендата на профи бокса, който гостуваше в България. Опасен десен прав на Ангел Цонков. Атакът по сила Христо Йорданов. Лъки, който се оплете във въжето. Двамата най-габаритни бойци в Ultimate Pro Fight 6. Феновете очакваха нокаут в тази среща. Това е комбинация на Ангел Цонков. Христо Йорданов продължава да пресира. Притиснете във въжета Цонков, опъркът в неговото тяло. Така се ляв прав на Ангел Цонков. Добра атака. Много мощни удари притежава Христо Йорданов. Проби левия прав на Цонков, тройна комбинация. Сега възможност за Йорданов. Той вкарва своето коляно. Сваля гарда си Христо Йорданов. Не се получи неговия апъркът.
Георги Георгиев, рефер на този двубой, няма поводи да се намесва. Коляно, но след това Йорданов беше избутен и направи едно задно кълбо. Хайде, ела, казва Христо Йорданов на своя противник. Но Ангел Цонков продължава да бяга. Сега инцидент малко с рефера, а пъркът в главата на Цонков. Не всичко е гарда на Христо Йорданов, но той изобщо не се притеснява. Може би е преценил, че ударите на Цонков не могат да го наранят. Коляно в тялото на Ангел Цонков. Ляво круше, десен напрекът в главата. Все по-тежко става за Ангел Цонков. Христо Йорданов отново в атака. Край на първата част. За рунд номер 2, да видим дали Христо Йорданов ще извел полуки от тях. Не се получи лялото крушение на Йорданов. Много по-агресивен е той в тази втора част. Налага с всякакви техники Ангел Цонков. Не му дава никакъв шанс да бяга. Вдига си гарда Христо Йорданов и сега продължава коляно. След това серия от тъпъркът и пада на земята Ангел Цонков. Буквално беше премазан в този момент. Трябва да отиде в неутралния ъгъл Христо Йорданов. Това позабави малко отборяването. Йорданов прави шоу за оператора и за всички зрители, които гледат това отдаване. Ангел Цонков потвърди, че може да продължи, въпреки че не беше много уверен в това. Доста ранечко дойде този нокдаун, а Христо Йорданов продължава с атаките. Търси главата и тялото, пада на земята Ангел Цонков. Но няма да има отборяване тук. Йорданов сякаш не е разбрал. Мисля, че ще има втори нокдаун. Десен напъркът в главата на Цонков. Още един напъркът. Този път ще чуем отборяване. Христо Йорданов тръгна да празнува. Йорданов ще би малко избързал. Отново не е в неутралния гол. Не ще бъде препратен. Не, няма да бъде. Много тежко диша Ангел Цонков. И този матч приключва. Няма възможност да продължи Ангел Цонков. Победа с нокаут за Христо Йорданов. И сега той може да си направи своето шоу. Поздравяват се двамата. Дами и господа, победител в среща номер 8 поради отказване на противника е бойцата от синият ъгъл Христо Йорданов! Ще поканя на ринга господин Красимир Инински, президент на Българската федерация по бокс и вице-президент на Българския олимпийски комитет, който ще награди победителя. Доказа реномето си на впечатляващ нокаутьор Христо Йорданов и сега получава наградата от председателя на федерацията по бокс Красимир Инински, бивш национал на България. Известен със своя агресивен и нокаутиращ стил Красимир Инински, победител в своята категория на турнира Странджи преди години.